Кико, многото от хората не знаят, че ние сме също така официалните спонсори на Евролигата заедно с Turkish Airlines. И даже имаше коментари, че сами си измисляме спонсорства и прочее, но това не е така. Ние сме официалните спонсори на Евролигата по баскетбол. Така, сега искам да ви кажа още една изненада. Какво сме намислили за нашите пациенти? Нашите пациенти, всеки един, който е минал през манипулация тук в град София, ще получи 2 билета за матчът, който ще бъде на 13 февруари в Сърбия. Партизани Реал Мадрид. Моля всеки един от вас под този пост да си остави имената, за да може да бъде участник в нашата томбола за матчът Партизани Реал Мадрид на 13.02.26 в Сърбия, в Белград. А знаете, мястото е Ватан Мед, Балша 5.